Баща ми беше среден електротехник. На едната страна бяха книгите, от другата страна бяха неговите инструменти. В един момент разбираш как не само инструментите или само книгите са важни, а трябва да съчетаеш и двете неща. Мечтата ми беше да стана електроинженер и тя наистина се осъществи. Още помня старите книги, старите инструменти и днес новите, модерни проекти, продукцията, която излиза. Смело мога да кажа, че тези умения ги предавам на новите колеги, които постъпват в завода. С предаването на тия знания усещам как постепенно въпросите на колегите намаляват, докато в един момент настъпи една тишина. С Ники работя от самото начало. Той знае всичко. Засякохме се в началото на моята кариера в АББ и беше един от първите хора, които ми даде начални стъпки в моята работа. Да работя в световна фирма, макар и от родното си място, е доста добра възможност. В голямата фирма ти дават голям набор от знания, които ежедневно биват обновявани. Удоволствие е да работиш в АББ, защото тук винаги е различно. Всеки ден можеш да научиш нещо ново, имаш неограничен достъп до информация и неограничен достъп до хора, с които можеш да комуникираш. Щом дойда в АББ, мога да бъда навсякъде по света. Постоянно има обмен на кадри и можеш да научиш както от опитния човек, така и от младия нови неща. Работя с хора от всеки континент. Имахме шанса да работим с доста интересни компании. Смятам да продължа да следвам професионалното си развитие в АББ, както на местно ниво, така и в другите клонове на фирмата. Да работиш в АББ е предизвикателство. Мисля, че съм на правилното място. Аз съм Ники Цанков и от 27 години работя като инженер в АББ. Чувате ли тишината?